ta du ta sha fin tires kolena aguni strašen nu narod volena bol let's give carva go let's give rock and roll let's give rock and roll let's give carva go let's go. Здравейте, лескари, добре дошли отново. Това е Трибуна на Левски. Аз съм за първи път с вас след нова година, както и Фичо, затова искам да ви пожелая щастлива нова година и, разбира се, много щастливи мигове с нашия любим тим. Здрасти, Фичка! Здравей, Кала, честита нова година на теб, на всички наши зрители, на всички левскари. Пожелавам ви успешна година, щастлива година. Нека тя бъде възможно най-добра за Левски и така всички ние ще сме щастливи, убеден съм. Днес обаче сме се събрали с теб да посъдим една друга тема. Левски замина на подготвителен лагер в Дубай, където ще изиграе 6 контроли. Те бяха обявени при няколко дни, като първоначално не се знаеше кои са точно отборите, но след това бяха публикувани, като се оказа, че 3 от тях са отбори от Русия. Това със сигурност предизвика сериозна дискусия. Много хора обсъждат това и са недоволни от този факт. Аз със сигурност съм един от тях. Затова сега ще обсъдим нашето мнение и какво мислим по този въпрос. Защо това би било проблем и какво означава това за Левски, за историята и за всичко свързано с събитията, които се случват в момента в Европа. Какво е твоето мнение по този въпрос? Ами, то общо взето много неща минаха през главата. Само може би трябва да се върнем малко назад във времето. Това не е някаква ултра изненада, че Левски обяви контроли с руски отбори. Това бяха такива въпроси, бяха задавани при заминаването на Иво Ивков. В едно участие на Пепи Димитров, Герена БГ също го питаха. Тогава той каза, че... Нали, още от тогава се знаеше. Той каза, че опитват се, но няма други отбори в Русия, в Дубай, с които да се играе. А пък мисля, че ако се върнем към ноември месец, тогава D-Sport беше излезнал с информация, че Левски прави запитване към БФС и към УЕФА дали може да играе контроли с руски отбори, защото избраната дестинация от Станимир Стоилов е Дубай, за да може Левски да проведе най-добрата възможна подготовка. И там общо взето се подготвят Ботев, има дубайски отбори местни от Обединените арабски емирства също така, с един от които ще играем, латвийски отбор Рига, може би други латвийски, не знам, и руски отбори. И в крайна сметка, въпреки доста негодования, които не бяха толкова публични, колкото в последните дни, от страна на фенове, и като цяло просто, нали, то е ясно, че ще има някакво негодование, ще има въпроси около подобно решение. Въпреки това Левски избра да обяви, и казвам обяви с малко съмнение в думите си дали е така, защото Левски в крайна сметка обяви контролите си само единствено на приложението и не го направи в най-масовата социална мрежа, където е най-следван във Facebook, което на мен ми направи лошо впечатление, защото очевидно, щом не го споделяш като информация, значи се пазиш от евентуалните коментари. Ние можем да видим и в сред другите публикации на сините за тренировки, за ново попълнение, за това, че сдружението са внесли 80 000 лева, които да отидат за НАП. Под всички тия публикации има коментари с снимки и нали, въпроси защо ще се играе с руски отбори. Това, че Левски не е обявил официално чрез мрежата, където е най-следван, че ще играе тези контроли с тези отбори, означава, че и вътре в клуба знаят, че има някакъв проблем с това цялото нещо, което мен най-много ме изумява в цялата ситуация. Защото в крайна сметка ти избираш да играеш или да не играеш, да уреждаш контроли, да не уреждаш контроли и така. И в крайна сметка много е важно как ще се проведе подготовката, много е важно как ще се подготви Левски и естествено
всеки левскар иска отбора да се... Нали, говоря си, това си е изцяло моето лично мнение, но, но предполагам, че всеки левскар иска Левски да се подготви по най-добрия начин. Обаче ние в крайна сметка сме и футболен клуб с много по-голяма стойност, отколкото която и да е титула, за което постоянно говорим и се хвалим и се гордеем с това и палим хората около нас, които пък не са толкова запалени около Левски, точно заради такива неща. Защото това, че Левски днес е този Левски, е защото той винаги е отстоявал ценностната система. Да, през годините е имало какви ли не случаи. Агенти на държавна сигурност са били собственици на клуба, били са изпълнителни директори, били са какви ли не в клуба. Нещо, което сме преживяли по някакъв начин. Но тук и дори, нали, се е премълчавало това, което не прави чест на никого. Но тук вече става въпрос за избор, което е много повече. И по принцип аз не искам да бъда толкова краен, защото все си мисля, че от клуба не са глухи и очевидно не са глухи, щом не споделят пост, ще играме контролисти и тия отбори. Явно не са глухи, явно може би обмислят нещо. Може би обмислят нещо за евентуалните, евентуалните мерки, които може да вземе Левски при вече така създалата ситуация. Предполагам и ти имаш мнение по въпроса. Със сигурност да. Ние целта не е да бъдем крайни спрямо клуба. Напълно ясно сме, че Станимир Стоилов иска да направи една пълноценна подготовка, да играе с максимално, да изиграе максимален брой контроли и също така да е срещу, да са срещу качествени отбори, а не отбори от 2-та и 3-та дивизия, от която и да е държава, или пък отбори от първенства, които са далеч от класа на европейските. Тук идват няколко неща, наред да кажем. Едното от тях е, че, например, Спартак Москва, последният път, когато играл с европейски отбор, е датира от 19 февруари 2022 година, което е 5 дни преди началото на войната. Ако може да те прекъсна, извинявай, и после ще ти дам думата пак да си продължиш. Няма отбор, поне от това, което аз проверих, руски отбор, който да е играл срещу европейски такъв от началото на войната до сега. Тоест, Левски ще бъде не само, че ще играе с руски отбор по време на войната, и това ще остане в историята като първи отбор, който е играл с руски отбор по време на войната. Да. Важно да уточним за хората, които не се съмнява, има хора, които не разбират защо сме толкова крайни, защо това се обсъжда, защо има хора, които са недоволни от този факт. Нещата са много по-дълбок, както и ти спомена, Левски винаги е стоял своите принципи и идеали. Смятам, че всяко едно поколение в даден момент се изправя пред сериозен цивилизационен избор, който засяга абсолютно всички сфери на живота. Някои поколения, предишните наши, може би, дядовци или прадядовци, са ми се наложили няколко пъти в живота да правят този избор. Има поколения, които са преживяли две световни войни, някои от тях и преди това и балканската и така нататък. Ние сме така ли до някъде пожалени от съдбата, нашето поколение, поне. Но стигнахме до този момент, в който това се случва. Смятам, че левскарите винаги са отстоявали, са били за свободата. Левски значи свобода, не е празен лозунг, не е фраза изпразена от съдържание, а напротив. Днес чане съм и точно с този свичер днес, Левски антикомунизъм. Преди малко по-малко от година бяхме изправени пред един цивилизационен избор. Аз знам, че много хора в България не са толкова много, просто по-грамогласни, но са паднали жертва на тази пропаганда. Вследствие на тази война, на тази агресия, всички спортни организации, спортисти, спортни клубове, футболни клубове, национални отбори на Русия, клубните отбори бяха извадени от състезанията. Отбора на национална отбора на Русия беше изваден от квалификацията за световното първенство. Клубните отбори бяха извадени от европейските клубни турнири. Самия факт, както и ти спомена, че Левски ще бъде първият отбор, който играе с руски отбор, и то не след края на войната, а по време, тя още не е свършила, е достатъчно сериозен повод това, най-малкото да се дискутира и да говорим по тази тема, защото това би било
едно наистина петно върху историята на Левски. Ситуацията в момента, дори хората да не си дават сметка, исторически погледнато, е абсолютно равносилна на това, което се е случило преди началото на Втората световна война с агресията на тогавашния психопат Хитлер, който в момента Путин се опитва да копира по много параграфи с действията, които прави и с пропагандата, която се опитва да се налага и да лъже за това, което се случва. Затова, за съжаление, за пореден път политиката и спорта бяха умешани. Вече е късно, така или иначе, според мен тези мачове няма как да не се изиграят, няма как да не се случат. Но смятам, че клуба трябва да се вслуша в многото призиви да се вземат някакви мерки. И то мерки, които да бъдат най-малко символ, да се символизира какво, на чия страна е футболния отбор на Левски, за това, че ние не просто и не играем с тях, за да ги легитимираме и за да кажем, че всичко е наред и си затваряме очите, че нищо не се случва. Има много идеи, една от идеите, които най-много ми допада, е да се излезне срещу тези отбори с жълти гъщета. Сини тениски и жълти гъщета. Много добре знаете какво би символизирало това. Това ще влезе в световния видеообмен със сигурност, в международните новини. За съжаление ще влезне, ако не направим нищо, също ще влезне. И то ще влезне с това, че Левски отбор, който и първи европейски отбор, играл с руски отбори от началото на войната. Какво мислиш ти по този въпрос? Ами, аз мисля, че тук ще играя малко ролята и нали, ще кажа няколко различни мнения, даже ще посоча факти. В последно време, казах ти и преди да започнем да записваме, Руската федерация, футболната. Руската футболна федерация преговаря в момента с УЕФА и е споделила, че е готова на някакви компромиси, каквото и да значи това, за да може да се завърне към нормалния европейски футболен календар, защото в момента тя е изхвърлена от него. Така че тук, нали, може да се, понеже има такова съждение, че футболните отбори и футболистите и спортистите, те не са част от войната. Така че те имат в момента поле за изява да го докажат. Ако искат, ако не искат, нали, това си е техен въпрос. Моля, тук те контрирам само, че мълчанието по принцип също е вземане на позиция, така че не съм напълно съгласен с това. Разбирам идеята, разбирам концепцията на това нещо, че спортистите не би трябвало да страдат от това, но... Аз ти казвам просто, че това се случва в момента. Има го на масата, водят се някакви преговори, защото са ги заплашили да станат част от азиатския футбол. Това явно не им харесва. Но както и да е, нека да се фокусираме върху Левски. Това предложение на мен също до някъде ми допада, само дето ако аз бях футболист на Левски и над мен са взели някакви решения, че ще игра срещу руски отбори, аз просто си изпълнявам задълженията. И после ми кажат, че ще изляза с жълти гащета, с което аз, ако хипотеза, аз съм футболист на Левски и съм съгласен с цялото това нещо. Обаче ти нали сеш, че срещу мен ще излязат хора, които само като ме видят как съм облечен, ще са готови да ми отрежат краката заради това нещо. И не знам дали това е перфектният вариант да се изрази позиция и аз имам малко по-различно мнение как може да се изрази позиция. Това може да се изрази, тъй като аз ти казах, нали, че явно има някакво желание от футболните клубове в Русия и от Руската футболна федерация те да се обявят против войната. Те могат да го направят. Излизат двата отбора с един транспарант, на който да пише нещо, което да е еднозначно, да има смисъл. Например, не на войната. Застават двата отбора за такъв транспарант и мисля, че тогава даже би било много по-силно, защото тогава вече присъединяваш и част от врага към себе си, което може би също би влезнал в световния видеообмен. Съгласен съм,
Звучи много добре, но съм убеден, че това няма да се случи, защото просто този отбор няма да може да се върне обратно в Русия. Те може да има такъв план, де, това не го знаеме, но те няма да могат да се върнат, защото там е диктатура и ще бъдат подведени под отговорност по един или друг начин, дали законно, дали незаконно, но ще има последствия за тях и те много добре го знаят. Аз се съмнявам те да възнамеряват да останат в Дубай за първенствата. Също искам да вметна, че наистина се надявам, аз разбрах от теб, че се водят такива разговори с Руската федерация и УЕФА да се върнат отборите в футболния календар. Искрено се надявам това да не се случи преди края на войната и се надявам този край на войната, разбира, всички се надяваме да е възможно по-скоро. Аз лично се надявам и да е с категоричен разгром над агресора. В крайна сметка това не са само празни приказки, просто защото сега се е случила война и ние с тебе сме решили да заемем някаква страна. И според мен тук не е важно дори толкова много личното мнение, за разлика от други случаи, в които съм изцяло на обратната теза, че личното не е най-важно и че човек трябва да изразява собственото си мнение. Тук става въпрос, че се действа от името на професионален футболен клуб Левски, който има някакво ДНК, колкото и клиширано да звучи, което феновете му са защитавали през най-мракобесните години за българската история. И просто това е прекалено много, за да остане в историята. След 30 години да ти стои такова петно в историята, че 2023 година по време на войната Левски е бил първи отбор, или ако не е първия, се извинявам, но мисля, че проверих достатъчно, че да съм сигурен, че е така. Дори да не е първият, това не е от значение, защото това е Левски. Той не трябва да се сравнява с другите, да гледа дали другите правят нещо или не правят, защото и Ботев Пловдив ще играят в Дубай с руски отбори. Просто Левски ще играл с руски отбори по време на войната. И това едва ли ще можеш след такова действие да се водиш, да бъдеш антикомунист по някакъв начин. Това наистина ще тежи много. Ще тежи много. То дори да не стане, въпреки че аз мисля, че то ще влезе в световните новини, защото няма как да не влезе. То дори да не е така, на човек може би ще му тежи на съвестта. Поне на мен, аз се чуда как да го приема това нещо, защото то е прекалено много. Ние сме учили история като малки, свързвали сме винаги Левски с историческите факти, не само с футболни успехи, и това е прекалено много. И ако някой се колебае, не е чувал за Левски Дупчек Свобода или за това как е бил третиран Левски по време на комунистическия режим и как е бил наричан футболния клуб, как са били наричани футболистите му и така нататък, нека изгледа историческия ни епизод с Пепи Димитров от преди година и половина вече, над година и половина, на рождения ден на Левски през 2021 го направихме, където се обясняват много неща, които могат да се навържат и да се разбере защо днес Левски е този отбор, който е. Нека изгледа епизода на История БГ от понеделник вечер, защото това също е много показателно и отразява фактите. И така. Така че мисля, че е редно футболен клуб Левски да изрази някаква позиция. Аз не мога да говоря от името на всички левскари или да говоря от името на Левски. Казвам си личното мнение, но моето мнение може да няма значение, но това, което прави футболен клуб Левски и ръководството му, има значение. И се повтарям, както казах и в началото на това видео, че аз наистина си мисля, че ръководството не е глухо и има нещо предвид, защото това мълчание на мен ми е странно и по принцип съм свикнал, че ръководството на Левски, когато предприема такова мълчание, значи има нещо на предвид. Не знам какво, но най-вероятно има нещо на предвид. Надявам се. За да подплатим това, всичко това, което каза, мисля, че добре е да чуем и думите не на кой ден, а на самия Георги Марков, дисидента, който бяга от България по времето на комунистическия режим и по-късно е убит в Лондон на моста Уотерлоо.
Футболът беше добре прикрит повод човек да изрази своята ненавист към режима. Разполагайки с власт да правят каквото си искат, другарите създадоха отбора на ЦСКА, който трябваше да бъде символ на партийна непобедимост. Това естествено тласна огромната маса футболни зрители към Левски, който логично се превърна в символ на Стара България. Мачовете между двата отбора бяха истински войни. Спортът се командваше от военните и те вземаха мерки да подсигурят падането на Левски. По игрищата често можеха да се видят сблъсквания, които в основата си бяха политически. И до сега ми е пред очите един юначен хлапак от Коневица, когато милицията се опита да измъкне от стадиона по време на матч и който просна на земята половин дозина милиционери. Преди друг матч на тези два отбора, майорът от МВР, който ръководеше охраната на стадиона, събра всички, които трябваше да пазят реда, и им дръпна една реч, която най-важен беше пасажът. Днес играят нашите срещу буржуазно-капиталистическата сбирщина на Левски. Ние ще докараме цяло поделение. Ако някой от ония се надигне, то веднага го приберете. Неминуло всички левскари, кълнейки се и боготворейки Васил Левски, както и всички други революционери, трябва да си припомним и завета и на Левски, и на Ботев, и на Захари Стоянов, и на Раковски. Всички те са говорили за това, че най-лошото нещо за България би било да попадне под руско влияние. Това, за съжаление, се случва и от над 100 години е така. За съжаление, все още не се е и променило, но смятам, че всеки, който се кълне във вярност към Левски, следва завета на Васил Левски и обича футболния клуб Левски, трябва да може да си даде сметка за цивилизационния избор и за какъв важен исторически момент се намираме и за това колко е важна ситуацията сега с тези мачове. Аз ще бъда малко по, как да кажа, капиталистично настроен. Понеже го погледнах и от друга гледна точка. Сега ние в момента ясно е, че преговаряме за някаква сделка за собственост и знаем, че компанията, с която преговаряме, тя има доста, въпреки че, нали, сърбин е собственик, той е доста, в доста лоши отношения с сръбския президент и общо взето не знам как те биха реагирали на това нещо Левски да играе с руски отбор и не знам това какво означава за сделка. Сега, докато си говорихме, сетих, че това може да се отрази по някакъв начин на преговорите. Надявам се клуба да вземе отношение към действията си и вярвам, че това ще се случи. И аз съм също мнение, надявам се наистина клуба да вземе някакви мерки, дори символични, да изрази позиция, особено след създалото се напрежение и така или иначе хората са, разбрах, че доста хора са изразили своето недоволство за това, което се случва в момента. Това, с което искам да завърша, е Левски значи свобода. Толкова от нас.